Здравейте на всички, аз съм Зоовър и днес ще правим кратък анбоксинг на новата ми мишка. Да, ето е нея. Марката е Cytec и е произведена в Китай. Ето, да, тук даже пише произведена в Китай. Извинете, камерата ми не е много хубава. Тук пише повече детайли за мишката, вградената карта памет на мишката и тук за скрола, и мишката има три бутона, като един от тях е скрола и лазерният сензор. И тук има повече детайли на най-различни езици, които можете да прочетете. USB кабелът е дълъг 2 метра, за което аз съм много доволен. И тази мишка работи само за Windows 7. Ако използвате тази мишка за Windows 8 или Windows 10, няма да ви стане. Пробвал съм и ви казвам, от личен опит не става. Затова, ако имате Windows 7, можете да си я купите. Мишката не е от най-скъпите и от най-хубавите, но пак съм чувал, че е доста добра. И да, нека да започваме с отварянето. Ще спра за малко пауза и ще пусна клипа, когато вече съм отворил. И да, приключих с отварянето. Ето я и нея. Разплетох USB кабела, който е уникално дълъг. И да, купих си тази мишка, защото старата ми вече не работи. Ето я и нея. Беше много хубава, но вече не работи. За жалост. Но вече си имаме нова мишка, тъй че. И да, ще ударим още една пауза на клипа и ще се видим на моят компютър. И да, вече на моят компютър. Ето, работи идеално мишката, много съм доволен. И да, това беше от мен за този клип. Малко кратък, но какво да се прави. Това беше от мен. И до скоро!